Днеска във Роботите сървър ще играем на новия мод Marksman. Да, Marksman е нещо подобно на Scrimmage или Scrimmage мод, само че с нашите роботи. Абе, както преминали уикенди, както играхме миналото нещо, което забравя как се казва, сигурно ще забравя как се казва, брат, както винаги. Първо, здравейте, казвате, що сте, аз съм Робеги, да ви кажете с моите обичайни неща, здравейте, поздравите са много важни, първо да кажа, а не направо започвам да се обяснявам. Значи, днес ще играем на това Marksman само и ще бъдем... Има две нови неща. Първото е това, а второто е името на Crysis. Какъв Crysis, човек? Вече този робот се казва Kibro, а не се казва Crysis. Махнали са S буквата и са сложили буквата B и е станало името Kibro. Не са много странно, защо до сега Pixonic не са променили имената на роботите. Ако не съм честен. До сега Pixonic не са променили имената на роботите. Наистина те е много странно. Днес ще играем с този робот. Сложил съм оръжията Jotun. Ще бъдем с тези оръжия. Така че нека започваме. Няма толкова да се обяснявам още. Цъкаме Marksman и започваме да играем. Даже тук няма спирал на пауза, защото мисля, че ако не се лъжа, тук ни дава само на точки. Така че ако играта зареди някакси, ще бъде много хубаво. Играта обаче май ще е нещо да зарежда. Зареди. Найс. Така. Спаване на диамантал, което ми харесва. Обаче защо няма отбор, защото още не почнаха да се спава. Да, така. 1, 2, 3, давайте печаги. Изберете си робот. Индейте само да не става някакъв човек. Значи, сега ще видим този колко е силен този робот. Не знам до колко минути ще продължи битката. Сега зависи, ако те се предадат по-рано човек. Аз направо тя нататък. Добре, когато ми се случи едното нещо, което мразя, да, Kibro се казва. Едно нещо, което мразя на Kibro, което беше край следващото свете се казва Kibro, че когато му се случва автоматично, човек, ти много ме дрази на този робот, наистина. Чакай, там не мога да го застерям. Да, не мога, естествено, човек. Той е на майната си, човек. Аз трябва да сляза долу да кажа: ей, врагове, здравейте, каси, що сте? Тук съм, що не вземете да ме убиете? Тук сте колко браво. Найс, нямаше нужда просто да се чума код. Там има някакъв. Не защо. Чай сега. Да сляза долу. Абе, няма ли някой да почне да идва насаме? Те снайпери си там, виж. О, бързо, като ми се е изключило околото. Бързо да слизам долу. Че сега ще ми се изключи околото, но ще ме уби там. Слизам тук долу, защото те като гледам няма да идват насам. Почвам с тера мония. Видяхте ли демичите? Ако не сте видели демичите, хубаво, превъртете клипа. Защото не това си бяха доста големи демичи. Този го издумках направо, брат. Как това да се ради оръжие? Трябва ми око. Трябва ми око, моля се зарежда да се чунят май с Шенлю. Не, той май с Скорпион. Скорпион Шенлю няма значение, опасен е. Не! Добре, пичака, не ма бутай. Аз ще бута насам. Лей, този как ма бута. Точно ма бута към опасността, разбирате ли? Голям тъпан. Това че он е там поправи, бе. Моля се, искам поне да издържа до 5 минути човек с робота. Имахме келнак с този робот. Доста е силен, ако трябва да се чакай, он е там поправи, бе. Сега се разпомни живота да го убия. И то нямах дабъл кил. За кой защо разпомня да те убия? Никога ме представя човек. 7 на 12 лели, защо бе? На 13? What? Не, ние ще напобедят, тези ще напобедят. Добре, там има и мулби. Оттам да го убим, шипаяка. Добре, защото го видях, че ма стреля. Мале. Няма се никога представя как виждам, как забелязвам тези неща, обаче те забелязвам, трябва да забелязвам, като не сме мъртви, брат. Мале хилощо, защото толкова се зарежда толкова дълго време, 30 секунди, лад. Обавате ли са Pixonic? Моля да се, трябва ми хилощо. Аз се напрягам, брат. Моля, трябва да го убим. Моля са. Yes! Хел! Yes! Не 10 на 12, 20. 10 на 20, брат, защо? Тая игра наистина ме отчудва. Защо? На 21. Виж, се наизбиха. Те почти наизбиха, че те направо почнаха да се наизбиват, брат. Наистина. Аре, умрите там, бе. Бъде отново си... Надявам се, че скоро ще ми се включи околото, защото наистина, ако не ми се включи околото, мисля, че съм рип, брат. Ако някой почне да ме спира, съм рип.
Като моите оръжия почва да ме стрина, аз съм рип, брат. Дай дабъл кил, мри там. Точно ми се прави. Око, моля ти се, брат, око. 12 на 24. Леле, не, ние сме мъртви. И той аз съм мъртъв човек. Не, пикирама! Това не е честно, играта играе срещу мене. Тая игра. Това не знам направо. Бъдем с този епизод да бъдем с Кибро, а следващия епизод ще бъдем с новия робот. Новия робот малко са го променили като че. Те не избиха човек, гледай, те направо смелиха направиха на кайма на всичко човек да направиха. Бас, тъпня, уроджи. То какво ще направи с уроджито човек? Нищо не помага изобщо, гледайте. Миличък, сукото, долу дете се умри. Умри си, бе, педераско същество. Аз уроджито го забравих на сгри, доста го забравих. Аре, бе, че каса хилаш, бе. Още малко. Боже мой, щях да го убия, ако оръжията ми не се зареждаха 100 години. Вау, тая игра, брат, не да ми се скатала фамилията понякога човек. Добре, втора битка с Кибро. И да видим кой ще победим. Този път сотна да имаме много убивания. Тази битка беше напълно скапана. Браво, врагове, направо. Давам ви 10 от 10, защото направо насмазах. Те направо направих на кюфтета. 3 убивания и 2 азиса. Пак е добре, пак се справихме добре с Киброто, само че те се избиха направо. Нека да тръгнем. То не мога да кажа в бъдеще какво се случва в битките. Ма да видим къде ще наспаме, сега ще се видим. Така започваме на Дрянхнот. Буквално реших да мина втора битка на Quick Match. Защото на Quick Match е по-интересно, защото имаме тайтани. Тук може повече да оцелим с нашото крайзище. Защото сега, например, на другото ни избиват по-бързо, което наистина е много тъпо. Или ние ги избиваме бързо, защото няма тайтани, човек. Буквално нямаме тайтани там, което е много тъпо. А тук имам тайтани, така че заради това реших тук да играя. Абе, интересно е второто, само че нямаме тайтани, човек. Добре, там как се крие. Буквално искам да го застрелям. Обаче да се крие мишката. Аз даже не знам дали мога да го оцеля. Не мога да го оцеля, защото те се скрият, че не мога да го оцеля. Гад. Какво да кажа друго? Крия са тук. Трябва да очакаме тук всеки момент да атакуваме. Представя, че трябва да оцелим моя. Вижте къде да стана този печага, аз трябва да отида пред... Не, че няма да ходя пред него. Да ти се игра, защото така бъгва, лаги, да я знам, че те с линксовите нещастници, миличък. Айде не, че един с льолки. Май един с льолки, другия с линкс. Абе я мрете, бе. Хел, айде умри. Ти не ще ми се правиш. Маха. Идва, силното идва. Ще ме уби, аз съм мъртъв. Там видях някакъв стакани да ма шиба. Чакай, он там трябва да умре. Са пак и могилите, леле, защо ти около не се зарежда, бе, човек? Зареди се, ще умра, бе. Цокол кел, умри, поне имахме цропал кел. Няма стане вашата печаги. Мои приятели. Може да спреш да лагиш, защото не мога да се концентрирам хубаво и мога да умра много лесно. Но наистина е така. Вижте го не там как се кани. Само начин да притеснява оня там. Ще може да е силко и мога да не убие. Не, къде са сили, бе? Животно, той нагоре нахално животно. Умяй! Богна ли, бе, човек? И се скри. Когато те се скри, че не може да го убием. What? О, не, окуче. Отида да призима зоните, аз съм бана нас, докато отида... Аре бе човек, моля се, бе. Тая игра е на пълно напрежение, само ще ви кажа. Тая игра има пълно напрежение. Сега презема зоната Б. Сега се стоя на място, защото обикновено като отивам... Отивам да помага на моят отбор. Даже хилването не работи. Той хилване е бъгаво. Oh, no. Защо хилването ми не работи? Там Рук. Добре, Кибро срещу Рук.
Защото ти кръче се зарежда, значи ще имаме око. Значи толкова изключва са, включва са, изключва са. Включва са, изключва са. Който нищо човек, не мога да разбера. Все пак това е, като този седмица каза, край за работа. О, не, спарча толкова на най-гадното място. Значи сега трябва една сама към всичко не един. Искам Тайтън да се спални. Защото в момента имаме доста голяма нужда от Тайтън, че да ни помогне. Но не човек, няма да се спални Тайтън, то ще ме убие. За едното нищо човек. Защото не може да се взема Тайтън. Добре, Ейфил, добре, вече малко в безопасност. Не са трепутират това. Не са трепутират. О, благодаря ти, Ейфил. Не. Добре, Ейфил е пей сърце. Защото ми помогна човек, уби Шендлюа. И ще уби този. Не уби го човек. Така да се към този зона. Ожин, естествено човек, Ожин Рук. Що не човек? Ако щете елате с 100 рука, още с, не знам, я знам, с 5 милиона рука елате тук, караме на гости човек, няма проблем. Тук напред си банкет, защото го видях, че идва човек, аз го видях човек. Някакво да прави, гледай, че те са навсякъде. Добре, много. Аз даже до 4 минути няма да мога да оцеля човек. Не. Какво човек, колко ме е включено? What? Ама колко им беше включено? Дори все пак имах пак добри убиване с Кибро. Имахме пак добри убиване с него. What, човек, не мога да разбера на какво се случва. Защо? Вземам си Тайтъна някакво да му мисля. Вземам си Тайтъна да помагам. Защото те са направо са ужасни, брат. Аз можеш даже да отселя до 4 минути. Не, как ще ме убие толкова в гръб, бе, човек? Куче, син, долен. Добре, аз отивам нататъка. Собствено да застерям мой... Чакай, аз мога да вдигна оня. Той е там вътре в тунела. Барал, човек, ми те става, като не гледам къде що е, никой не ме е виновен. Човек, да, аз кучвам уни корабче към този. Имахме добри убивания с Кибро. Ако трябва да съм честен. Добре, аз си сега не умри. Моля се, трябва оне да го вдигна. Yes! I like it. Не, дигни го, бе. Добре. Много съм добър човек. Защо свина каца там долу? Лато с руба, дали са го... Аз ще направо към тяхната зона. Защото ние без ще ги победим. Направо е на тук идва на преземането тази зона първо. Трябва да вдигна някой. Аре бе човек, че трябва да помогна. Ето онзи там. Естествено човек. Ние буквално ги победихме. Онзи може би... Така собствено да го застрелям, обаче вие не давате никакъв шанс, защото буквално да, трябва да го убити. Не убити го човек, защото пак не е човек, защото да го убити, защото да вземете убиването печаги. Все пак това е Вар Роботс, дали се отчудим човек, все пак това е Вар Роботс. Тая игра, нач. Това беше от тази битка, която тя беше добре. Те ще бъде хубаво да оцелем с робота, който има ново име вече, Кибро, който не е Crysis. До 4 минути, но 5 минути пак е добре. До 5 минути пак си е добре. И този робот се е доста силен наистина с тези оръжия, доста агресивен. 4 убивания, 1 превзимане на зони и 3 азиса. Пак се справяхме добре. Нека да отидем на втората битка и сега ще се видим. На третата битка искам да видя, ако имам време, искам да видя той дали е променено по някакъв начин. Айде сега ще се видим. Този епизод на Warlords Test сервер е доста специален. Вижте, значи променили са го. Буквално реших да мина трета битка. С нови роботи са да мина трета битка на това скримич, но променили са, сложили са сталкър. Сега това е скримич буквално като това скримич, който играхме с болт роботите. Само че ми са сталкъри роботи. Да, имаме 2 на 1. И тук имаме един живот, тук много трябва да внимаваме. Добре, защото са трима. Значи другите са лефнали, защото сега тези са 3. Добре, 2 на 3. Направо от темата, като път сме с сталкъри, човек. Наистина не мога да повярвам, това е супер откачено. Добре, сега започнаха да стават 4. Така, 5, 6. 100 станете там. Не е малко по-забавно. Сега тук сталкърите са бавни роботи, че малко по-шърско. Аз го чух колкото как учиш, човек, ти някакъв хакер ли си? What? Тая игра играе срещу мене, наистина тая игра играе срещу нас. Сега.
И този го оцелих обаче. Значи он ще ме оцели, докато съм изключил окото и ще ме убия. Аз оцелих он, нищо не му стана. Чел, наистина тая игра е много странна. Добре, не там. О, не, то ме гледа. Добре, скри се, окей. За малко да умра отново. 7 на 8 човек, това е супер нормално. Моля се иска да ме убиваме. Тук трябва да си измислям доста добри трикове, между другото, да убиваме. Например, аз си измисля, сега ще отида там. Чакайте, що му няма застрелят те? Как он ма учи тогава? Той да не е някакъв хакер, да има такива очи и с очите си да отбелязва къде са. Как ще му учи, що ще му учи? Човек иска да му разбера тая игра. Добре, он е там вече ще го оцеля, не умри. Значи понякога се получават такива бругове в тези скримич модове. Целим врага един път, обаче не го убиваме. Обаче като оцелят враговете, не убиват нас. Наистина много странно и он е там скачил, който има дразни. Трябва да го убием, защото той буквално влиза в нашата зона. Не знам какви неща там си позволява да влиза в нашата зона, така умри. Бърнат сайда там някакъв отгоре. Аре бе човек, 13 на 12 печаги. Стигнете са. Така, ни да ми повече точки. Чай са. Няма да избързвам, защото не като избързвам стават фалове. Значи като се заредил кото, то няма да може да му отцели както. Но му отцели по този начин, защото бях долу на земята сега. Не сега съм долу, обаче он е там по-нагоре. Той беше долу, за да успя да му отцели. Така, дабл кил. Так му скачил кото, имах дабл кил от него. Това наистина много странно. Аз... Добре, че реших да играя това. Нали, третата битка да мина на това да се пробвам отново. Трябва да се пробвам с новия робот, но обаче новия робот ще остане за другия път. Буквално мисля да го оставя за следващия път новия робот. Сега искаш да играем това, защото наистина е доста интересно с тези сталкър роботки, човек. Чай сега. Кой да оцеля? Онче, бонче, щупено пиронче, риба, штука, махай се от тука. Ти искаш да умреш, миричък? И си кончето, сухото. Шибан изверг. Не успя да оцеля, миричък. Само ти път трябва да оцеля ти начупим главичката. Сега има голям шанс да му оцелят, за да му убият. Няма да рискувам, не ми се рискува. Защото ако стане като он да му оцели да му уби човек, не е приятно. Така умри, кел. Кой-то стреля, човек? Важно бегайте стреля, трябва да умреш. Точно така. Сега, 20 на 19, найс. Много тихи битки, човек. Все пак така може само един път, като се застрелям и се убиваме, човек. Това е толкова тиха битката. Защото ти не знаеш как да се пазиш в такива скримч модове. Трябва да се криеш, да имаш добра стратегия, човек. А не веднага да се показва. Плиз, не ме учавай. Иричък! Как се скрил? Коварно. Аз умрех. Миличък, молеца! Добре, умри. Сега някак си трябва да се справя също тези. Те стават трима, човек. Имаме два сталкъра. Включвам си окото. Миличък! Изненада, видя ли, че умря? Сега един си отмъщаваш. Къде си третия робот? Куче си. Няма пресрещане, моля се, от другата страна. Сега трябва да ги победим по някакъв начин. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оле, ма гледа! Не. Моля се, миличък, изключи го. Аз го оцелих! Аз те оцелих, ти трябва да умреш. Не, те с пистолна се избират хората. Сега вече го оцелих и го убих, найс. Има двама срещу него, трима. Аз играя срещу трима. Хари, втори път трябва да умреш. Тоест да няма 100 живота, да няма го знам. Като си окото в последния момент. Не, няма да играя такива скримч модове. Човек. Отказвам се, брат, такива скримч модове. Това са най-нервиращите скримч модове, човек. Имате само 10 живота.
направо ви мачкат. Най-добрите битки си бяха с Кибро, с Крайзесчето. Такива скримиш модове изобщо не мога да разберат човек с какъв акъл го правят. Значи целиш го получава събъгване, не можеш да го убиеш, наистина много странно. Тая игра ще ма побърка наистина. Но поне имам 5 убиване, да погледнем от добрата страна. Поне имам 5 убиване, което пак е добре, така че... Да. Значи пишете ми какво смятате най-много за Crysis роботчето, за Кибро роботчето. Пишете ми какво смятате за него, защото е доста силен. С тези оръжия Джутун. Доста силен робот си е това. Оцеляхме до 5 минути на втората битка. То аз ако не бях отишъл за потонела човек, пак щях да умра, защото там буквално имаше Тайтан човек. Буквално там ме стреляше Тайтан. Уне с Рулка, уне гадняр. Така че да, пак оцеляхме доста време. До 5 минути издържахме с Кибро. Пак е добре. Пак е добре. Имахме, мисля, че трупъл кил, имахме 4 убиване имахме на тази битка. Така че да. Чао, драги зрители! До нови срещи! Прасете лайк бутона, това е много важно. Също така се абонирайте за моя канал. Това бяха Фрадо Биги. Чао, до нови срещи!